Малко след малко, чакай. Клипчето е изгледано всякъде. Къде е там? Къде е кученце? Я го погледни. Ама и чисто. Не си слагай ръката в уста. Чисто настереш, бе, мамо. А, няма. Чакай, татко не отстъпи. Мамо, защо му се смееш толкова? Кажи кученце, ела. Не, на балкона не го пипай. Не можеш го носа на балкона, защото е мръсно. Ива, мръсно е, бабо. Ива, ще измееш ли после ръчичките? Чакай, ще измеем ли ръчички после? Толкова мръсно. Там не се дело. А, майко, оставя, бе. Те па малко бокулци пипа. Няма, мамо, пипни го, айде. Няма, иди го пипни, миличко. Бобка, я виж кой е тука. Топи. Да, съм боката. Топка. Виж топката. Как ще я спреш, сега не мога да разбера. Топка. Ма да не излиза, да не взема и да пика некъде. Не дай, че ще пика некъде. Там на терасата може да излиза. Ива ще избърше след него. На терасата може да го изнесе. Ивка, за да не си го е там при дядо. Хайде на терасата, бабо.